Здравейте, приятели! Аз съм Стас. Добре дошли в канала. Намираме се в Испания, Маргарета де Мар. Искам да ви направя едно видео с актуалните цени в супермаркет Ауди. Ауди има и в Германия, и в други държави има от Европейския съюз. Искаме да направим едно сравнение с цените в Германия. По принцип Ауди и Lidl са еднакви цените. Аз имам видео за цените в Германия в Ауди. Видеото е направено в началото на годината. Скоро ще направя актуализация на видеото. А сега ще влезнем в магазина на Ауди. Ето може да видите. В Испания, както вече казах. За да видим кое колко струва, дали има разлика с Германия, с България цените и кой откъдето гледа. Приятно гледане. Сега ще ви обърна камерата и ще ви заснема определени артикули, като бира, като алкохолни, безалкохолни напитки, хляб, колбаси и така нататък. Абонирайте се за канала, харесайте и коментирайте задължително. Така, влизаме в магазина. Така, започваме. Започваме с цените на ябълките. 2,45, 2,45 са ябълките. Кивито е на 89 цента. Авокадото е на 1,25. Има портокалчета на 1,89. Сега ще проверим другите цени. 2,69 са бананите. В опаковка насипните са 1,45. Имаме тук и шамфастък на 16,90, чушката на 2,69, патладжана на 1,89, 99 цента стиквичките, 89 цента краставиците. Така, мисля, че като цяло с това има картофи 1,89. Има и пакетирани, които са 4,50. Така, кока-колата е на промоция на 59 цента е бутилката. Тук не се плаща бутилката на 59 цента. Мога да кажа, че цената е по-ниска, отколкото в Германия. Продължаваме нататък. Имаме грозди на 2,50. Не знам друго какво може да буди интерес. Това са готовите салати, шоколадите. Мисля, че като цяло колбасите и месото могат да представляват интерес. Свинските пържоли са 3,59. Тук имаме пуешко месо, имаме цяло пиле на 4,90. Имаме тук на 30% пилешки, ако не се лъжа, са гърди. На 30%, тук пак имаме на 30% пилешки гърди, 4,25. Да, ето го цялото пиле е на 4,50. Тук пак имаме на 30%. Това е общо взето. Може да си добиете представа кое колко струва. Сега, друго, което може да представлява интерес, колко е брашното. 99 цента е брашното. Имаме и от 79 цента. Зависи от това какво брашно искаме. Захарта е 1,45. Така, друго какво може да представлява интерес тук. Млякото може да представлява интерес. Така, гръцки йогурт е 2,35, както виждате. Така, пресното мляко е 1,39.
Така, продължаваме напред. Маслото на 1,99. Така, тук кросанчета, малки кафлички, 1,99. Така, шоколадите са 1,99, 1,50, 1,69. Зависи вече какъв шоколад искате. Това тук са колбасите, 2,39, гушово, готово прошуто, нарязано. Това са полуфабрикатите, 3 евро една пица, 3,19, 3,25. Маслинките, олиото половин литър, 1 евро. Много ще се радвам да коментирате отдолу за какви са цените в България и кой от която страна гледа, да коментира какви са цените, да направим едно сравнение. Млякото ще видим колко е, 95 цента е млякото. Едното, другото е 1,29. Това, какво трябва да се явява? Това е сокче, 1,20 струва сокчето. Да продължаваме. Интересна тема. Не бих казал, че ядките са толкова интересна тема, но да ги погледнем като цяло. Орехите са на 3 евро, фастъците на 99 цента. Мисля, че витрината за хляба ще предизвика най-голям интерес. Така, тук имаме нещо като баничка на 99 цента. Имаме големи кросани на 65 цента, имаме малки кросани на 39. Така черния хляб е на 2,59, другия на 1,99. Имаме малко по-нагоре, пълнозърнестия хляб е на 2 евро и 9 цента. Обикновеният хляб е на евро и 9 цента, може сами да видите. И тук на различни франзели на 69 цента. Пълнозърнестите са на 99 цента. Така, нещо друго интересно, което може да ви покажа евентуално. Да, това може да са перилните препарати. Имаме от 4 евро някаква испанска марка, които са по 4 евро. Искаме да намерим Ариела. Където е? Да, Ариела, той е на капсуля с Ленор, е на 6,89. Ариела в тече състояние, малка опаковка, е на 2,99. Малка, литър 450. Това са някакви такива испански омекотители, предполагам. Такава марка не съм виждал. 1,79, 1,15. Тук е малко по-голямото количество. Верото 1,69, 89 цента. Да, като цяло мисля, че направихме обход. Ще погледна за още нещо интересно, ако има. Да, мисля, че памперсите могат да предизвикат интерес. 8,29. Зависи от опаковката, която са и на колко килограми са. И до колко килограми ще е. Тук има нанови, детски храни, които са на колко са? На 3,50. Фьоренца. Тоалетната хартия беше по едно време бум. На 5 евро е. Това е 5 евро. 12 бройки, 5 евро. Има малко по-евтино. 3 евро. 6 бройки. Приятели, сега ще видим дали ще може да намерим още нещо интересно, което може да буди интереса. Искаме се да намеря
Алкохола къде е? Да ви покажа цените и на алкохола. Тук имаме разни пюрета, пасти. Така, 99 цента е доматеното пюре. Имаме на 1,35. Спагетите са на 1,50. Макарони почват от 2 евро. Имаме и за 75 цента. Зависи какви искате. Най-различни вкусове има. Така, кетчупа на 1,75. 1,19 майонезата. Отиваме директно при алкохола. Да видим и той колко е. Наболява тема с акцизите за алкохола, които се увеличават постоянно. Така, тук повечето са испански ликьори, испански вина, крема де виски. Много интересно, това го виждам за пръв път на 6,50. Да, повечето, което виждам, са испански вина, розе, бяло, червено, варират от 2 евро, 2,50 до към 5-6 евро, в зависимост от това какво пиете. Така, твърди алкохол, не знам къде ще го намеря. Нещо от рода на нашата ракия, водка, уиски. От тези, където са примерно водка Аляска, Джим Бим, уиски и така нататък. Да, искаме се да ги намеря тях като цени колко струват тук. Искаме се да ги намеря. О, тук имаме бирички, 65 цента, 99 цента, 1 евро. Искам само да кажа, че тук не се плаща бутилката, както в Германия. В Германия се плаща бутилката 25 цента. След това се връща и съответно ви се връщат вашите пари. А тук директно с бутилката се купува, с пластмасова бутилка. След това бутилката се изхвърля. Не знам дали ще ги намеря. Нещо друго по-интересно, дали ще ми грабне окото. Да. Можем да погледнем тук швепчета на 3,50, 1,50. Тези са интересни, 1,50 струват. Сушуари. Това е формичка за кекс или ботове за пица. Много добре стават, вкъщи ги имаме. Това са чершафи, предполагам, за леглото. 12,99. За 10 евро си купувате футболна топка. Естествено, не знам колко време ще изкара. Да, тук има специална витрина. Оферти, това ще рече най-вероятно, където са на намаление. Скариите са на 25%, съответно 3,59 половинка. Не знам каква е цената, добра ли е, не ли е добра. Имаме миди на 4 евро. Това са рибни пръчки на 1,89. Мисля, че с една дума поразгледахме цените колко са на определените артикули. Шоколад Нутела на 4,50. Ето го шоколадчето. Шоколадчето 450 грама. Много ми е интересно това колко струва по другите държави. Ще се радвам да напишете. Това тук е на 4,20. Това тук е вече по-голяма разфасовка. Значи де факто това
е на 4,20, което е 750 мл, а това малкото е на 3,19, което ви го показах. Кафето няма като цяло голям избор. Ето тези капси, които са за машините, 4,89. Иначе другото, обикновеното кафе, ето го, бляно кафенце, 2,95. Днес кафето и така. Това е мисъл да прекратя с това нещо видеото. Мога да ви пожелая приятен ден. Абонирайте се и харесайте канала. Чао! До следващия път!